Ако е женско, и аз голяма мога. Ей. Ей. Да не влиза в кадър. Ей. Не, няма. Тилне! Абе! Наред, стиска силно, ей. Да, аз съм на видео още. Бу, булечка! Бу, булечка! Ей! Бубулечки! Ей! Така, стой малко назад. Тел. Бу! Аз съм на... Той прави снимки, аз съм